Здравейте пак, колеги от BG Love. Ние пак сме на гости на нашия приятел и съформец Ники Серкеджиев, гънтехник. Всички го знаем, знаем колко е помагал на всички колеги със съвети и така нататък. Сега, ние сме с едно друго оръжие, коткоцевен полуавтомат Браунинг. Той ни е предоставен от нашия съформец ЛНП. Аз съм си приготвил и тук един чувал. Евентуално, ако не можем пак да го сгубим, да му го сложим в чувала и да си му го занесем, нали? Да. Той ще си го... ще се оправи, ще си го сглобява. Нали, това в шегата. Ами, Ники, да кажеш така някои неща общи за оръжието, преди да започнем да боравим с него. Каква е разликата, това, че е газов и така нататък, да обясниш някои неща? Ами, какво да кажа, това е един ярък представител на полуавтоматите, използващи газов принцип на презареждане. Да. Предният полуавтомат, който разгледахме, беше стожера, който е от класа на инерционните полуавтоматични оръжия. Основната разлика е, както споменах в предната част, че стожера, Бенелито и някои други, да не изреждам всички марки полуавтоматични оръжия, които са на инерционен принцип, използват енергията на отката. Докато при този тип система имаме отвори в активната част на цевта, през която след като бъдат затминати от проектила куршума, високото налягане на барутните газове преминава през тях, задейства едно газово бутало, което газово бутало прехвърля енергията върху механичната част на затвора и осъществява задвижването на механиката. Това е в най-така елементарен стил означено. В хода на разглобяване на това оръжие ще ви обърна внимание върху някои от неговите елементи, които са различни от другите. Започваме пак с това, което започнахме и преди. Уверяваме се на практика, че нямаме боеприпаси в пълнителя. Дърпаме леко затвора назад, за да видим, че нямаме боеприпас и в патронника. Спускаме на празно, за да сме сигурни. Като през цялото ако време... гръмне евентуално, трябва да знаем тавана, че е здрав, нали? Да не... Като през цялото време цевта е била насочена в безопасна посока. Разглобяването започва, както на предния полуавтомат, от развиването на крепежната гайка, която е оформена под формата на камбанка или чашка с носач за ремъка. Изваждаме полуложата с движение нагоре. Дърпаме леко назад затвора и изваждаме цевта. В цевта се намира и основната конструктивна разлика между другия тип оръжие и оръжията с газоотводно бутало. Едва ли ще се види толкова ясно, но тук всички собственици го знаят. В тази камера, в основата на тази камера към цевта, има отработени два канала, през които високото налягане на барутните газове постъпват и въздействат върху самото бутало. Ето този елемент, който бутало предава енергията в линейно движение назад. Тя задейства затвора. Затвора, вследствие на високата си маса, полита, приява вече необходимата енергия. Полита назад деформира възвратната пружина и изпълнява зададените му функции. Та разглобяването продължава, като снемем газовото бутало. След това долната част на буталото, възвратната пружина на механизма и оставаме с полуавтомата, който с основната част на полуавтомата, това е цевната кутия с затвора. Конкретно при този модел, за да извадим затвора, е необходимо да свалим ръкохватката, както при другите модели, но изваждането на ръкохватката на този модел е много по-специфично и конструктивното решение е направено така, защото да ни осигури надежност на заключване на ръкохватката и в същото време при разглобено състояние да ни позволи затвора да удря в предната част на цевната кутия. И другото, което е важно, трябва винаги да сложим очилата преди да започнем. Да, тези, които ползват очилата, да ги сложат. Така. Значи, разглобяването става последния начин. Натискайки подавателната лъжица, попадаме на едно щивче, един зъб, тънък около 1 мм, който го притискаме с палеца напред. Той ни отключва ръкохватката, която изваждаме и оставяме настрани. След като свалим затвора, само че тук
допуснах една грешка, която ще ми простите. Сега ще си я поправя. Трябва да взведем. Защо? Защото трябва да взведа чукчето, както на предния модел. Чукчето задължително трябва да бъде взведено, за да може да извадим затвора. Подхождаме по другия начин, избиваме двата щифта, които крепят. Ще ползвам Васко за помощник. Разбира се. Спусковия механизъм. Тук при този модел решението на закрепването е осъществено с два щифта. Отделяме спусковия механизъм. Отстрани. Да. Ето това беше проблемният елемент. Трябваше да е заедно чукчето. Не се представя, чувала е тук. Да, за да може да извадим затвора. Да. Притискайки пластинката, изваждаме ръпохватката и след което измъкваме затвора. Ето това е прословутата пластина, която играе роля на ключалка на ръпохватката и в същото време не позволява на затвора да излезне, след като е свалена ръпохватката, напред самоволно. Да. При това положение отделяме главата на затвора от шиената с възвратната тяга и при това положение ни остава нищо друго, освен да пристъпим към едно почистване на оръжието. Приемаме теоретично, че сме го извършили това действие, почистили сме го, обезмислили сме го, смазали сме го тънко и започваме в обратния ред. Какви? Аз искам така да попитам, да, това би било интересно и полезно за съфорумците. Какви материали препоръчвате или какви видови материали има, примерно, които да се използват вътре за смазване и така нататък? Това е един доста обемен въпрос, който... В рамките, примерно, на 5 минути бихме могли да... Който обемен въпрос, край на краища, е свързан до едно нещо, да се постигне край на ефект добро смазване на оръжие. Така. Какво правя аз? Обикновено, когато почиствам оръжията, и то в газовите, да, използвам разтворители. Някой може да не се съгласат с мене, някой може да се съгласат, това е тяхно право. Аз използвам най-често така наречените сухи разтворители от категорията на кореселин и етилиран бензин, които разлагат достатъчно добре елементите на смазката и компонентите от изгорелия барут, който се намира в тях, позволяват много бързо и много така... Какво правим с този кореселин? Ние ги потапяме вътре и... Значи, най-елементарната процедура с кореселина мога да обясня пред вас. Да. Така ще бъдем максимално полезни. Взимаме един съд, съвсем импровизирано, някаква кутия. Да. Наливаме вътре известно количество кореселин, поставяме детайлър и го оставяме няколко минути да се накисне. Тоест да се разтвори смазката, която е в него. След като... Не, като сме решили да довършим пушката на ЛНП, поне да го направим. Ще го направим сега... добре, да. След като няколко минути се накисне, естествено не е задължително да се... Като е чуждо оръжие, но... Разбира се. Но, да. С четка, неколкократно така го изчистваме, измиваме го. Да. Любимата ми четка са четките за зъби, тъй като са достатъчно твърди и влизат навсякъде. Даже препоръчвам на тия, които не ги ползват, да направят един експеримент с тях, за да видят, че вършат достатъчно добра работа. След като сме изчистили детайла, избърсваме го, отстраняваме кореселина, тъй като ароматите, които отделя, не са особено приятни. Да. Избърсваме до подсушаване детайла. Все пак, ако дълго вдишваме от тези аромати, после може да не знаем какво пишем във форума, нали? И не само това, може да разберем как се чувстват нашите братя на Централна гара. Да. Ето го може да приемем относително, че детайлът вече е изчистен, т.е. по него няма... Добре, това е твоя начин, който ти ползваш. Така, какви други, примерно, материали някой колеги, има? Някои колеги предпочитат да използват нафтата като елемент, който има остатъчна мазителност, което също е правилно, но тя е значително по-бавна и нафта спокойно може да използвате и вкъщи, тъй като тя не мирише чак толкова много, за да не влизате в конфликт с домашните.
Особено ако нямате оформено някъде местенци, къчи, където да манипулирате. Другото нещо, което много често използвам, това са туфите за уши. Памука ми позволява да влезна почти навсякъде в всички дребни елементи и да отстрана вече изсъхналите след терапията с колеселин елементи. Yeah. И извършвайки тая дейност, изчакваме да подсушаваме, изчакваме да изсъхнат и местата, където колеселина е навлязнала и ние нямаме достъп до него. Накрая финала обикновено ползвам пак четка за зъби, обаче суха, не с колеселин, и излъсквам дори остатъците, които са останали елементарните, да паднат, защото те в никой случай няма да ни свършат добра работа. След като извършим тази процедура, минаваме към следващия етап. Имам предвид, че тази процедура извършваме с цялата механика. Точно така. Сега спусковия механизъм с четката го забърсваме, измиваме го пак с помощта на... Това е най-обикновена четка, която може да се купи в магазина. Измиваме го с разтворителя, като тук искам да обърна внимание на собствениците на руските полуавтомати MP153. Там не ползвайте колеселин, ще ви свали боята на пушката. При този полуавтомат цевната кутия е боядисана буквално с боя, която колеселина я разяжда, и по този начин ще получите обратния ефект да ви побеле цевната кутия. Забърсваме с парцала. Издухваме, изчистваме. Някои ползват компресор, не мисля, че е необходимо. Особено внимание на газовото бутало. Трябва да бъде добре почистено, тънко смазано. По същия начин газовата камера трябва да се изчисти достатъчно добре. За газовата камера мога да издам една моя тайна в кавички. Както за свалянето на оловния наклеп и барутните частиците от нагара, които са в газовата камера, използвам най-често така наречената шкурка, за която специалистите използват за шлайфане на гипса. Добре, че лъна пък го няма тук да гледам. Да. Значи, изрязвам се подходящо парченце от тази шкурка. Да. Тя е от материал, който в никой случай не може да надраска металните части, но в същото време е достатъчно удобна, за да свали нагара. Да. Не знам камерата дали ще го види достатъчно добре. Сега ще го третирам с тази шкурка отвътре. И само след няколко тръпвания ефекта голям си личи. Просто повърхността светва. Ако е необходимо и някъде в ръбовите са попаднали частици от барутните газови нагара, които не може самата шкурка да бръкне, ползвам стоматологични сонди за изкъртването им. Да. След това го повтарям с... Падна доста нагар. Тази шкурчица, явно колегата си използва пушката по предназначение. Еми, много слуха му желаем. Предполагам, че празно няма, нали? И почистваме насякъде. Като критерия за почистване за мен е, след като оставим пушката известно време, т.е. елементите известно време, и след това като тръгнем с чист парцал, да не оставя следи по парцала. Остават ли следи по парцала, значи не сме се свършили както трябва работа. От тук насетне следва смазването. Нека да изчистим и главата на затвора, за да може да извършим процедурата както трябва. Почистване на пружината. Сега нещата ги правя набързо, защото сме ограничени във времето. Да, разбира се. Когато това нещо се прави вкъщи или си... Да. Изрушва професионално. Нямаме ограничение на времето. Времето е наше. Удължаваме удоволствието по-дълго време. Не бързаме. Особено ако домашните не ни пречат къщата. Да. Те, щом са навзели жените, значи... Изчистваме
изчистили сме вече, приемаме теоретически, че сме изчистили. Оръжието тук на газовите пушки, желателно се обърне особено внимание на тубуса на пълнителя, тъй като той е в голямата си част незащитен от газовата камера и много често се отлагат върху него елементите на нагара. Ето ги, видими са. Да, много видими даже. Видими са достатъчно добре. Сега, ако си позволим да използваме материала, който използват шпаковчиците. Любо пак не гледа тук. Да. Ще видим, че с малко по-голямо упорство ще го свалим на гара и повърхността остава веднага достатъчно чиста. Иначе в противен случай ще трябва да му отделим достатъчно много време и физически усилия. Нека пак да кажем какъв е тип този материал, да ми използват някои хора, нали, шкурка, която да ни го приемат буквално. Шкурка в класическия смисъл на думата не бива да се използва. Да. Това е материал, който се използва за шпаковане, за изчистване на шпакованите елементи от бояджиите. И оказва се в практика... Да, нека пак да го повторим, за да няма... Може да се намери в всички бояджийски магазини, като тя е 3 размера. Основно се различава по цвета на материята. Най-ситната е сива, следващата по ядрина е червено-кафява и най-ядрата е зелена. Тази е червено-кафява. Тази е в средната зона, предпочитам да работя в червения и в сивия спектър. Да, това е много полезно, мисля, и много важно, за да няма... Значи този тип шкурка, нека да го наречем шкурка, макар да, че не е правилно, тази гъбичка вътре в себе си няма твърди елементи, които да надраскват оръжието. Видяхте, че сравнително добре почистихме шкурката, но за сметка на това не свалихме оксидацията, която е на тубуса на механизма. От тук на сетне пристъпваме към смазване. Смазването е един от проблемните въпроси, много дискутирани и с право, тъй като той е в основата на доброто съхранение на оръжието. Аз лично ползвам смазка, която си приготвям сам, която не е нито твърда, нито мека. За основа на тази смазка използвам прословутата GOE-54, която е изключително богата на вазелин, на 95%. Осигурява много добра покривност, но когато се използва само GOE, поради характерния вискозитет, тя много трудно се нанася, особено ако е по-ниска температурата. И затова си позволявам да си подготвя мини смески, които смески превръщат тази смазка в една доста мека материя, която се разнася изключително добре по оръжието и позволява да влезнем навсякъде във всеки един елемент. Взимайки затвора и вече оказаните любими черти за зъби, започваме да нанасяме тъничко смазката, като тези, които са служили войници, могат да се сетат за тезата на старшината за смазването, че двама трябва да се карат. Един да твърди, че е смазано, другия да казва, че не е смазано, значи това е добре смазаното оръжие. Наплесканото с смазка оръжие в никой случай не е добро. Така, и за да не цепаме детайла, ще си го поставя на едно чисто парче. По същия начин подхождам и към другата част от затвора. Смазвам я достатъчно добре, като обръщам внимание на самата пружинка, тя трябва да бъде също добре смазана. Ами да приемем, че много от нещата са свършени, защото и времето върви, да? Приемаме, нека че сме да извършили тази процедура. От тук на сетни отиваме към същинското сглобяване. Сглобяваме си затвора, повеждаме го в каналите на цялата кутия, като в предния му край го придържаме така, че този зъб, за който коментирах, да, беше да се потъне. С пинцет или някакво друго приспособление правим така, защото водача на затвора да влезне в възвратния механизъм. Да, в случай очилата вече започват да ни ми помагат.
Той си влезна. Той си влезна в мястото. Поставяме си ръкохватката. Ето вече ръкохватката е фиксирана от ключенцето. Движението на затвора на път е свободно. Следва поставяне на ударно-спусковия механизъм, който приемаме също, че сме го почистили, макар да не сме. С нагласене и натискане на бутона отпред, следим отворите на щифтовете да съвпаднат с леглата. Ако може към камерата само да показваме как ги... Ей, сега. Ще го поставя от тази страна да се види. С леко почупване на любимия инструмент ги вкарваме. След това поставяме и другия щифт в задния край, при който отворя съвпадна да влезе съвсем леко. Така, от тук на сетне поставяме пружината на възвратната пружина на газовия механизъм, бутилката, поставяме си газовото бутало, по обратния начин с леко придърпване на затвора назад вкарваме почистената и смазана цев в механизма. До упор поставяме полуложата, завиваме капака и приемаме, че сме готови. Ники, с няколко думи накрая да завършим. Собствениците на това оръжие, какво да очакват от него? Могат да му имат пълно доверие, надежност и така нататък. Няколко думи твои, които да завършат тематичното предаване специално за това оръжие. Твърде нагло ще е от моя страна, ако си позволя да говоря лоши думи за Браунинг, защото това е една марка, която се е показала в практиката и в живота. Да. Но преди да изкоментираме този елемент, искам да обърна внимание пак на шоковете. Това, което го казахме в предната част, е валидно и за този тип оръжие, развиване на шока, изчистването му, леко смазване и поставяне. Да. Другото, което пак ще се повторя, затягането на гайката. Изключително важно, за да ни позволи щупването на полуложата и лошата сглобка на оръжието. Пушките Браунинг са оръжия, които са без коментар, наложени. Това е една от най-старите марки. Не говоря за това, че те са създатели на основните концепции в полуавтоматичното оръжие, а и не само там. Основните характеристики за тях, че са сравнително леки, елегантни, много удобни и маневрени. Съчетават една изключително висока надежност. И всичко най-добро, което мога да кажа за тях. Тоест един ловец напълно си отдава на удоволствието на лова. С едно такова оръжие. Стига това да е неговото оръжие. Като казвам неговото оръжие, имам предвид факта, че това оръжие да му бъде удобно. Точно така. Защото позволявам се да правя един паралел, който звучи малко грозно, но оръжието е като обувката. Колкото и да е лъскава, колкото и да е лачена една обувка, която не ти е удобно, просто това не е твоята обувка. Същото го пренасяме за оръжието, колкото и да е класно и хубаво, когато не ти е удобно това оръжие. И удоволствието от стрелбата с него липсва, липсват и постиженията с него. Благодаря, Ники. Та, успяхме да съберем пушката, колегата няма да ползва. Няма нужда от чувала, да. Благодаря, Ники. Надявам се с това предаване за полуавтомата Браунинг да сме били полезни за българските ловци и да са научили нещо ново. Благодаря. Аз също благодаря за отделеното ми време. И ако някой сметне, че мога да бъда полезен с идеи, съвети и други неща, във форума съм на ваше разположение. Насука, колеги. Аз съм забрал да натисна копчето за запис. Как си чудесно? Трябва да много.